След доста спорове през последните дни изполкомата на българския футболен съюз реши да направи национален селекционер Ясен Петров, който в последните 6 години бе на работа с успех в далечен Китай. Ясен заменя на този пост Георги Дерменджиев, чийто договор не бе подновен след 1 декември 2020 година. По принцип, ръководителите на БФС бяха решили да изберат немския модел и да дадат първия тим на Александър Димитров, който до този момент водеше младежкият тим крайна сметка обаче ръководителите решиха да предадат джезела в ръцете на пловдивския Джанини. Димитров пък остава селекционер на младежите. България стартира световните квалификации в края на март, когато ни предстоят две тежки домакинства на националния стадион Василолевски срещу Швейцария на 25 март и срещу Италия на 28 март. На 31 март пък нашите гостуват в Белфаст на Северна Ирландия.